Зашла си купува 3 баници. Здрасти. Ние ще умираме. Изтарахме автобусите, че спим на пътя. Данчо, видяхме. Чалта с паетите, перфектен. Малко е тъмно, ето тук сме си поръчали едно такси за София. Тук що дойде. Да вземем кафетицата. Добро утро, нищо не се вижда, това е положението. Аз ли съм това? Ти си. Ето тук е Стоянчо. Много попълнение, той малко не се вижда. Много попълнение в екскурзиите. Кажи ли Боб? Айде давай си раницата. Да, тук съм и аз. Ай. Заповядайте по едно кафенци, не знам кой ще пи. На двамата по едно. Казах ти ми едно. Взел съм едно, едното е моето. Добре. Добре. Ай, ще наметнете ли до София да пътуваме нещо? Да. Ай. Ето ни. Теглили сме. И това е началото на нашия влог. Бре, за първ път имаме начало. Ама не сме всички, ще има второ начало. 4 от 7. Да. По-голямата част. Това е Стоян, това е мой приятел. Той не е участвал до сега в влогове. Да. Защо си купува 3 баници? Защото Стоян каза, че не е гладен и каза, аз не искам. Тризех и казах, че ще си разделим едната. Маци! Хапвай баничка, аз не съм гладна. Я намигни на камерата. Айде бе. Нали мигнах? На мен бе. Една спирка... Мах не го това чува. Една спирка в Пазарджик. Тук на къде съм? За туалет. И за... Стоян да си вземе по-дебело яки, да си вземе и паспорта. И продължаваме към София. Видяхме Бат Данчо на Уестърн. Бат Данчо, видяхме. Чалта с паетите, перфектен. Вървим на Северния полюс. Току-що се разминахме с 3 бели мечки. Увеличи се групата малко. 4 от... 6 от 7. 6 от 7. Само Евчо остава. Да. Само Евчо остава, сега ходим да го търсим и него. Ти измия под въпрос. Да. Измръзвам. Самолета закъснява с 45 минути. Да. Това Но това нас въобще не навълно, защото няма караме ние. Его, сега се смени якито, защото... Отиваме към... се смени якито. Отиваме към метрото, ако сте гледали клипа от миналата година, от Пак сме там. началото на годината, пловдивчаните се упражняват да купуват билетчета за метрото. Този път сме трима. Аз имам артефакт. Това е билета от метрото. Този път дай на Стоян да се запознае с него. Ето го. Намерях го в джоба на якито, което от тогава не съм обличал. Дано с Мишо пак не засегнат билетите. Това е ясно. Ще е много весело. Аз имам май. Час 2. Давай сега. Айде пловдивчанти. Първи ли сме ни? Научихте ли се да си купувате билети? За половин година. Колко пари беше? Колко пари беше? Я извади тук. Извади 4 ля. Дай да минем ние. Дай да минем. Виж колко
Station Mostogianice. Внимание, luggage Ja, to jakiś raz. to Sofia. This is Align 4 train to Sofia Airport. О, Направо сме забрали. направо. Ти сега като ти стопи. Как е? Виж пак имаш една. Се там чакат. Капан. И какво са да редихме да излизаме? Той Тихо може малко, бе! Тихо, кой така да снимаш? Ето ни! На шатъла. Батко! Отиваме към терминал 1. Второ начало. Второ начало. Второ начало, втори път. Отиваме в Амстердам. Отново групата. Първо кацаме в Брюксел и отиваме после в Амстердам. Здрасти. Да се абонирате и да харесате това видео. Оли сега е ред, така ще летим. Ще летим. Всички сме точни. Никой не върнаха. Чакай само седмия да дойде. Лесно помина, тя идва трудно. Почвам да така кръстни вече. Къде си, бе? Ето тук сме. Ето го. Ай, вече сме в ничията земя. Я да покажем за какво дадахме 13,50. Тия три неща са 13,50. Така е. Все пак са от летището. Превгаждам се. Да ти им карал. Влезеш в класацията. За влога снимам. Ние ще умираме. Как се чувстваш? Добре ли си? Е, много добре. Напрежението? Максимално нагоре. Ужас. Тук е момента да благодаря на Елчо, който си отстъпи мястото на Стоян, за да бъдем един до друг. Тайка може да ме рисне отзад, че снимам, обаче... Много е зле положението. Изтарахме автобусите, че спим на пътя. Ето Стоянчо е настроение. Първи полет, спи на пътя. Повече никъде няма да е сигурно. И спуснахме си автобус, защото самолетът много закъсня. И да, спуснахме си автобус, сега няма друг автобус. Питахме за коли под наем. Няма коли под наем. В смисъл много са скъпи. И сега ще хващаме, може би, друг автобус, с който ще пристигнем в 2 без 15 вечерта. И положението е... Ето ни. Чай, че не мога да ме фокусира. Хванахме си някакъв автобус. Получихме по една камара пари и сега ще сме в Амстердам в 2 без 15, нали? Да. Аз обясних вече. Ще закъсня самолета ли? Ето ги другите. Здравейте! Пак от автобус. Топът от правилния. Уж го хванахме. Ето ни в хотела. Пристигнахме най-накрая. Хванахме си там едно като такси. Закарани до хотела. Сменяхме автобуси, спахме в автобусите. И сега сме толкова изморени, че даже не съм снимала стаята. Но утре ще снимам. И продължаваме утре с нови сили. Нали така? Да. Айде, лека нощ. Лека нощ. Добро утро! Добро утро!
Отворихме и потегляме. Да са ви в нищо, че не са ни дали 2 лева, ама това е положението. Да. Отиваме сега да се разходим с Амстердам. Времето е добре. Облак. Да, ма не е студено. много красиво небето. И така. Ей, този реши да пита хората на хотела как да стигнем до Амстердам, до центъра. Човека ми обясни, фанахме правилно. Просто тръгнахме в другата посока. Стигнахме край на станция и се върнахме. И всичко си е точно където трябва да сме вече, тъй че... Направихме си обиколка просто. Идем за Лебони. Да. Черно с мента ли или шапата, или просто е черно? Движим се по някаква традиционна уличка за пазар. Но и тия вафлички са... Четах, че такива вафлички трябва да ядем. Ето ни. Другите се снимат, ние си почиваме на пейката. Абсолютно да, има Най-големите сме ние. Така. Някакво се случва. Да. Малко е шарено, брат. Тук сме в някъде по някаква такава улицичка пазарска в Амстердам. Това е научен музей. Малко вали. Тук е много красиво. Снимам. Здравейте! Ето и поредната разходка из улиците на Амстердам. Тук сме на някакъв музей на илюзиите. Не сме казали, че е на илюзия. Да. Такъв Някакъв Знаете какъв е? интересен музей някакъв. Пише, че трябва да се изтеглим приложение и да го следваме стъпките от него. Да. Много с телефона си, ако не. Е, тук всички теглят, освен мене, защото снимам. Ма няма положение, бе. Вземи телефона си. Ние ми да се свържим с Wi-Fi. Говоря глупости, говоря. GoPro. Акцепте контакт. То напроси. Тук бяхме на един музей на илюзиите. Забързала съм кадъра, защото доста бавно се движеше това. И всъщност идеята е, че изобразяваше лицата на всички. Снимаше отгоре от тия двете камерки, мисля, че там беше. Обаче ние състоянно не се движихме и се чудихме кога са ни снимали, за да ни покажат и защо нас състоянно няма. А пък ние също бяхме в края и камерата не ни хващаше и чакахме 10 минути сигурно, докато се изредим всички да се видим. В крайна сметка разбрахме кога и как стават нещата и минахме малко по-навътре, за да ни хвани камерата и ето ни и нас. Тук сме на жива мъгла. На здраве. А лодката on the boat. На здраве. Няма фарове, брат, карат без фарове. Няма, там няма черни пътища. Тук сме в една лодка. Защо има да се развали Това е 16 евро на човек. Welcome on board everyone. My name is Hessel. I'm your captain. А това всъщност са 7-те моста на Амстердам, които се виждат от тази точка всички.
И цял ден, когато бяхме отгоре, гледахме как хората снимат и се чудихме какво снимат, а то било това. Преди не няма как да се види това нещо. Сега вижда, ама само на арки. Ние изпочим при тях се качихме. Ма някой каза ли? Вземи това. Това са нашите билети. Къде е настоян шапката? Да не слух аз. Не, сериозно. Боже. Ето ли ме? Тя е моята. А настоян няма я? Не знам къде е. Къде ти е шапката? Чакай, тук е, тук е! Капваме. Оп. Чай, че пари нищо не може. Паста, пица. Кой каквото пожелая. Аз ям веган пица с добавка. Бекон или какво е това, не знам. Брат, изли за този бе. Изглежда. Прибрахме се от нашата разходка целодневна. Пред хотела сме. И ходихме на червените фенери. Кома там? Ти ще кажеш? Нищо, кой знае какво. Не са пре. Да, и пътувахме с лодка. И сега се прибираме да си лягаме. Тия билети винаги са мъка. Вече сме в Брюксел, между другото. Приключихме с Амстердам. Тук имаме една нощувка. И после летим за България. Може и да са клати. И аз те искам. Мини Европа, вижте. Екаре? Моя към ние тук разгледахме направо. €5. Я кажи къде сме? Атомиум. Добре. Нормално опит, този път. На тераска сме. Тук сме в двора на къщата. Имаме доматки. И чири доматки. Виж колко. Много ми се интересна, ама всеки път. Ние тук ли сме? Тук ни се пара. Ако искате, ние може да сме тук. Не. Къде кажеш? Какво? Мале. Двора. Ще готви да Тук сме на Европейския парламент.
Много е яко. Чуле, Пламе? Пламе, чуле? Тук не съм получил. Това турбичка изобщо не трябва да ти я дава на другото. Евче търси билет. Трябва да е схода. Няма го. Той да го няма. Еми, къде е? Е, там в ония джоб. Няма това. Изгубил съм го. Я бърка ударя в зъбто. Няма да е, бе. Сега докато се събере и ще... Аре, бе, човек, ще тървем влаковите заради тебе. Аз знам къде е. Къде е? Съвдението. Там го видях след това. Е, това може да не го прибираш. Това е. Джобовите да Евче са като далска чанта. Има всичко, само няма ред. Що не ми казах, че отворено е? Току-що видях. А, до сега не гледах, че. Аз влезнах след тебе да. Много весело. Здраве. Здраве! Последен ден отиваме до един магазин за шоколади и после отиваме към летището. На летището в Брюксел сме и хапваме набързо и отиваме Да чек. да. И да висим и да чакаме самолета. Давай! На Стоян много му хареса. Ще дойдеш ли пак с нас? Дойде, да. Ако те викне. Ако може и без мен да е. Нали? Да. Да ли? И нашето пътешествие приключи. Махайте, махайте. Приключваме. Да. Чао. Ела за край на влога. Чао. Да се Чао, абонирате. Ютевчо. Чао, Ютевчо. Който го няма. Уж се разделихме, щяхме да си ходим. И всеки щеше да седа да яде някъде. Да не се чакаме, обаче ето, че съдбата ни събира отново. И ето ни тук на път за Амстердам. Втора среща. Да хапнем малко. Втори край на влога.